видяхме. Сега, когато се разделяхме и директора на Кукления театър в Пловдив дойде при мен и казва: аз отдавна не съм имал такова усещане за общност, за тези хора, които се бяха събрали вътре. Защото, както знаете, ние обсъждахме въпросите за предстоящата столица на културата, за всичко това, което ние като взаимоотношение трябва да направим. Като общност, както каза Виктор. И мисля, че стигнахме до много добри решения, така по пътя на това, което трябва да се свърши за европейска. Този план, който беше направен откакто аз съм на този пост и разговаряме вече за трети път и с общината, и с фондация 2019, този план върви. Сега и първия път, и втория път, като се срещахме, първите въпроси бяха: ама парите. Да, наистина има определени от държавата пари, които трябва да влезат, за да се продължи работата. Първият транш трябва да бъде прехвърлен до края на месец март и усилията, които се искат от мене, е да поискам това да бъде свършено. И аз ще го направя с удоволствие, защото виждам, че много сериозно се работи по въпроса. Размера на сумата? Първият транш 6. Да, наистина, по екшън план 6. Така че това,